Витамин С. Днес ви съветвам тази тема точно да не я пропускате и да изгледате до край. Защото днес ще си кажем истини, които повечето от вас едва ли знаят, и неща, които почти никой не ви обяснява. Така, популярният витамин С, този, за който смятаме, че е в дори излишък, но нека да разгледаме дали е така. Витамин С. Цялата истина ще видим. Какво първо всъщност е витамин С? Като цяло да кажем, че витамините са кофактори или вещества, които работят заедно с ензимите. Изолирано не. Без тях десетки ензими в тялото не могат да функционират. Но при недостиг организмът пренасочва, например, наличният витамин С само към жизнено важните процеси, а останалите остават недохранени. Затова може да имаш част от симптомите, които сега ще изредим, но не и всичките. Пълната липса на витамин С е доста крайна и смъртоносна, нарича се скорбут. Най-важното, което ми се иска да знаем тук, че в природата витамин С никога не съществува само като аскорбинова киселина, такава каквато ви пробутват масово. Не. В природата е цял комплекс, който включва, аскорбинова киселина, която е антиоксидантната част, но и биофлавоноиди, които подпомагат пропускливостта и здравината на капилярите. Витамин К намалява кръвотеченията. J-фактор подпомага усвояването на кислород в белите дробове. Мед в ензимна форма, важен за изграждането на колагена. И други растителни съединения, които науката тепърва открива. Този естествен комплекс е това, което наистина работи пълноценно в тялото ни, а не просто аскорбиновата киселина. Нека да видим сега синтетичен срещу натурален витамин С. Синтетичният витамин С, честият, аскорбиновата киселина, е обикновенно, само тази изолирана, досадна аскорбинова киселина, масово произвеждана от царевично нишесте и сярна киселина. Забележете, 80% от тази суровина идва от Китай. Често в добавките добавят някои хитринки, щипка, шипки или нещо друго, но за маркетинг. Обаче основата си остава евтин синтетичен продукт. Натуралният витамин С обаче идва от храни като цитруси, чушки, горски плодове, зеле, листни зеленчуци, кисело зеле и други, където целият комплекс е запазен натурален. Изследванията, които твърдят, че няма разлика, обикновено гледат само степента на усвояване, а не дали проблемът реално се решава. Дори откривателят на витамин С е казал, че скорбут може да се излекува не може да се излекува само с самостоятелната изолирана аскорбинова киселина. Но, нека да видим каква е ролята му в организма. Първо, колаген и съединителна тъкан, ключов за здравината на кожа, стави, сухожилия, връзки, венци, капиляри и кръвоносни съдове, намалява чупливостта и пропускливостта им. Имунитет, концентрира се в бели кръвни клетки, помага за по-бърз отговор срещу инфекции. Надбъбречни жлези. Нужна е висока концентрация за синтез на адреналин и кортизол. Антиоксидантна мрежа. Помага за регенерацията на тъканите. Какви са симптомите при недостиг, включително и по-малко известните? Все пак не може да изолираме само един симптом. Ако са повечко, тогава наистина може да се замислите. Но нека да изброим най-честите. Кървящи венци, червени или лилави точици по кожата, лесно образуване на синини без причина, грапава, суха, лющеща се кожа, пилешка кожа, това са едни малки груби пъпчици по задната част на ръцете или бедрата, косопад, суха или цъфтяща коса, хронична умора, задух, разширени или възпалени дори вени, анемия. Защото витамин С помага усвояването на желязо. Хипохондрия,
и депресия, хипохондрия, онова състояние, при което постоянно си въобразяваме, че сме болни от нещо. Рядко споменавани са тези причини, но са документирани, да, и сочат също за липса на витамин С. Червени груби образования около космените фоликули с извити косми, често кървени от носа, по-бавна регенерация на тъканите и по-лесно възпаляване на стави и сухожилия. Нека сега да видим обаче и каква е връзката на витамин С с захарта и тютюнопушенето. Ще го обясним така. Молекулата на глюказата е почти идентична с тази на витамин С. При наличие на захар в кръвта, захар с която прекаляваме, организмът предпочита да вземе глюказата и така витамин С остава неизползван. Затова високият прием на захар блокира усвояването на витамин С, а пушачите пък имат силно повишена нужда. Аз много обичам да разбивам митовете и да ви шокирам, за това ще споменем и една друга тема, а именно практиката да ползваме витамин С чрез фрешовете, соковете от различни плодове. Не ги отричам, но имаме някои проблеми с сока и преработените източници. Например, тези купеничките, така наречените натурални сокове. Да кажем за тях, пастеризацията над 85 градуса унищожава витамин С напълно. Затова в соковете го добавят обратно като синтетична аскорбинова киселина. Друго, ако си правим сокче чисто, без обаче да ползваме фибрите, само чистия сок, какво е това? Бърз скок на кръвната захар и инсулина. След това умора и глад след около 30 минути. Обаче, ако си хапнем една ябълка с фибри, много по-плавна реакция имаме тук. А ако хапнем ябълка, да кажем с ядково масло, още по-добър контрол. Друго интересно, етикети с 100% витамин, видите ли, витамин С да ви пише, често означава добавена синтетична форма, произвеждана от царевица и химикали. Синтетичният витамин С, какво за него? Има ли ползи и какви са рисковете? Така, да, може да има краткосрочни ползи, например при детокс или временно при настинка, но тук не е пълният комплекс, липсва синергия. Може да действа като прооксидант, т.е. да увеличи окислението, ако не е в мрежа от антиоксиданти. Аскорбиновата киселина ли? Нейното pH е едва 2. Да, окислява ви. Също, чести странични ефекти като диария, подуване. Евтини, защото се произвежда масово от царевица и химикали. Най-добрите източници на витамин С са чушки, зелени, червени, листни зеленчуци, горски плодове, зеле, особено киселото зеленце. До 10 пъти над дневната нужда има в една чашка зелево сокче. Лимони и кората им, пресни, нетермично обработени. Ацерола, шипка, амла. В по-малки количества се съдържа и в някои животински, в месото, особено така в дреболиите. Да кажем бъбрици, черен дроб и други дреболийки. Но как да извлечем максимума? Избирай храни или добавки от цели храни, органични, без захар и без малтодекстрин също. Много се ползва това в добавките. Не комбинирай с бързи захари и газирани напитки. Унищожаваш го. За защита на витамин С избягвай продължително съхранение на светлина и топлина. За по-добро усвояване комбинирай с мазнини и други антиоксиданти, например витамин Е. Но ще си кажете сега, тази само говори, а какво предлага? И тук, моля, не приемайте това като реклама, защото пак ще кажа. Питате ме, казвате ми, дайте решение и в момента, в който го дам, все ще се намери някой, който ще каже реклама е. Ами, знайки всички тези неща и именно, че това е дейността ни, смятате ли, че ще произведем аскорбинова киселина? Ние от зехира не пропиляваме и минутка от живота си в загуба на време и
в производство на суровини, които просто не работят качествено. Затова, ето го един от вариантите. Това е C-Max Revolution. Казвам го, защото тук не е аскорбинова киселина, първо да уточним, а е натриев аскорбат. И тук не е pH2, а е pH7. Абсолютно неутрално. Биофлавоноиди. Пълно. Джинджерол, пиперин, кверцетин и биофлавоноиди. Тук имитираме истинския витамин С, такъв какъвто е в природата. Отделно видео имам по темата. Това е единия вариант на витамин С, който наистина допълва нуждите ви. Цена 39 лева, 60 капсули за 2 месеца. Стига, нали, да изчерпим темата. Другия витамин С, който направихме, не е пред мен. Той е течен и е мицеларен. Питате ме каква е разликата, почти всеки ден някой пита. Разликата е, че мицеларният, който е течен, е само витамин С, но е високо усвоим. Наистина 100% усвоим. Чист витамин С, 100% усвоим. Няма аналог. Няма аналог. Неговата цена е по-висока, 59 лева е. Кое да предпочетем? Не мога да кажа. Аз лично комбинирам. Взимам си една капсула всеки ден и от мицеларния взимам половината. Не цялата дневна доза, а половината, защото съм си набавила и от тук. Тук обаче ще си взема биофлавоноидите и целия спектър, а другия ще ми гарантира 100% усвояване на витамин С. Това е, което исках да ви разкажа. Дори да не се доверите на C-Max Revolution, на зехира или мицеларния, хора, избирайте наистина правилните източници, а те са храна, качествена, натурална. За съжаление, вече не можем да си гарантираме почти нищо от тази храна. Или ако се спрете на добавки, избирайте ги умно. Не аскорбинова киселина. Не, това не работи така. Това е за темата за витамин С. Аз ще продължа да говоря, защото витамин С си остава кралят на витамините. Бъдете здрави, умни и красиви. Чао!